Саймън каза, ако някой има оръжия, да ги дропне. Има ли такива с оръжия? Не да мърдаш! Без да мърдаш! Изгаряш! Саймън каза, махаме фризовете, всички я пуснат емот. Емот има ли? Аре, нашите! Чакай сега, чакай сега. Чакай сега. Добре. Добре! Саймън каза да спрете емота! Саймън каза да спрете... Оп. Добре, добре. Един не танцуваше, да, и той замина. И той замина това, което не танцуваше. Добре. Саймън каза, трябва да намерите по един медкит. Ще ви пусна 5 минути. По един медкит тука. По един медкит. Газ за медкит. Газ за медкит. Газ за медкит. Сега гледайте, се върнете с оръжие, ей. 5 минути за медкит. Служа ли стайнера? Медкит. Това не е медкит. Това не е медкит, нашия. Това не е медкит. Търси медкит. Търсиме. Ама това много изпия. На мене тука, на мене. В бандажки не се броят. Бандажки не се броят. Само медкит. Само медкит.